И от света на прилепите сега разтваряме тетрадки с рецепти на повече от 100 години кулинарни книги от царска България и социализма. Време е за рубриката "Задочна България". Както предполагате, каква е била кулинарната култура на българите след освобождението, как изглежда ръчен миксер от началото на 20 век. Всичко това ще научим от репортажа на Станчо Станчев сега. Когато разтворим старите готварски тетрадки или кулинарни книги, попадаме на неподозирани съкровища. По рецептите на българите от миналото се запознаваме и с техния живот. До кои са вкусовете, които оцеляват през вековете, как се съхраняват и кои сме забравили. Както и сега, тогава, така и преди 100 години, българин е бил много отворен към света, много се интересува от нововъведенията в кулинарията. Марин Лесев е колекционер и изследовател на кулинарното ни наследство. Притежава над 2000 готварски книги, 6500 списания, 1700 вестника и стотици други артефакти. Най-старите му издания са на век и половина. Започва да колекционира преди 30 години, когато идва в София като студент. В един момент попаднах на доста стара книга от 912 година и бях впечатлен от нещата, които има вътре. Започнах да пробвам някои от тях. В началото не беше толкова успешно. Историята на българската кулинария започва преди освобождението с книгата на Петко Славейков с наставления за всякакви гозби, но според както ги правят в Цариград. Първите изцяло български рецепти са записани по-късно. Първите книги, които правилно показват коя е българската кухня, са записани през 20-те, 30-те, 40-те години. Доста широк период, но тогава има интересни книги, в които има цели раздели стара българска кухня. В своята кухня българката винаги е събирала всевъзможни готварски книги и рецепти, някои напълно непознати днес. Аз често споменавам така малко на базик салатата от агнешки крачета или кюфтета от червен хайвер. Една трета от книгите в старата ни българска кухня, говоря преди 50-та година, са посветени на вегетарианското, постно, безмесно и подобни вид яденета без месо. Освен хиляди книги и рецепти, Марин Лесев съхранява и множество готварски уреди от миналото. Първо кажете ми за този уред, който много прилича на ножица, но всъщност не е. Това е миксер от началото на миналия век. Този е най-малкият известен размер. Имало е 5 или 6 такива. Поради липсата на ток са налагали нововъведение като миксера. Преди това са ги биели с телта. Това са форми за сладки. Правили са маслено тесто, запълвали са дупките, с почукване са ги изваждали и са ги печали. Най-различни видове има такива. Аз имам 10. Това са били формичките преди 150 години. Впечатление от колекцията на Марин прави и тази книга с диети. Как така диетична кухня през 30-те години? Вече градското население е било малко по-голямо. Почти от началото на книгоиздаването съществуват книги или в повечето общи книги има раздели за диетична или кухня за болни, както е под заглавието на книгата. Тук са разгледани 15-16 диети. Това всъщност е и рецепти за много видове болести, както са ги практикували преди 100 години. В миналото българите са надавали ухо и към радиото за някоя нова рецепта, като това млечно желе джиджи-биджи. Една водна чаша нишесте се размива с чаша студена вода. Добавя се една пълна чаша кристална захар и 6 чаши мляко преварено. Млякото възвира в тенджера и след това се насипва върху размитото нишесте. След това сместа се връща в тенджерата и се бърка, докато почне да се сгъстява и нишестето промени цвета си. Значи не е вече сурово. Взема се една неголяма, чиста тенджерка или форма и добре се намокря с портокалова вода. И тогава се насипва сместа. Когато изстине, джиджи-биджито се вплетява, обръща се в чиния и трепере като треперушка. Красив ефект придават обелени бадемови ядки, сложени на дъното на формата. Като се обърне сладкото, те го гарнират добре и придават тънък аромат. Десертът не е десерт без подходяща напитка, каквато е класическата домашно приготвена лимонада. 1 кг захар се сварява с сока от 5-6 лимона. Добавя се за миризма половин кора от лимон. Когато се получи необходимата гъстота, малко по-рядко от сладко, за да се размива лесно, се прецежда, оставя се да изстине и се прибира в стъкло за вино. За да се получи добра лимонада, сипва се в чашата един пръст от тоя сироп и се долива с изстудена вода.
Готварската книга обаче е една от най-прецаканите книги. Тя винаги е скъсана, смачкана, без корици, с следи от храна и други такива. И аз вече съм събрал по-голямата част от това кулинарно-културно наследство и издирвам община и сграда, която да покажа тази колекция. Часове няма да ни стигнат, за да опитаме от историите на кулинарните ни съкровища. Хората като Марин Лесев и тяхната страст ни напомнят, че ароматът на историята винаги изненадва, а рецептата за вкусно бъдеще винаги включва и щипка от миналото.